славечета, ние сме деца благословени. Православечета, православечета, да хвали Бога сме родени. Здравейте, приятели! Аз съм Магдалена Иванова. В рубриката Живи истории за православната вяра по малко по-различен начин ще ви запознаем с живота и делото на свети Пимен Зографски. Ще ви срещна с отец Пимен, игумен на Германския манастир. Благословете, отец! Бог да благослови. Моля да ни се представите. Аз съм отец Пимен, игумен на Германския манастир в момента. Родом съм от град Царево, завършил съм там. После завърших Софийската семинария през 1998-2000 година. След това отидах на Света гора, 10 години бях в манастира Зограф. И от 2011 година съм в Германския манастир, който е метох на Зографския манастир. Моля да ни обясните какво е да си монах. Първо трябва да си обясним какво значи думата монах или енок. Монаха идва от гръцката думичка монос, което ще рече, че монаха трябва да е сам. Но като казваме, че трябва да е сам, трябва да разбираме, че трябва да бъде сам с Бога, т.е. в молитвено уединение с Бога. И разбира се, вече в зависимост от това къде се подвизава, дали в манастир, дали някъде извън манастира, има различни видове монашество, общежитийно или килийно. Разбира се, има и монаси, които отиват в света, за да станат епископи, за да станат владици, митрополити. Така че, общо взето, това е едното обяснение. Той е човек, който трябва да пребъдва в молитва с Бога. Това е най-главната задача на монах. А другото обяснение от славянската думичка инок, което ще рече, че монаха трябва да има друг начин на живот. Ин значи друг. И оттам, всъщност, монаха на живота не трябва да бъде като на светските хора, а по-различен. В смисъл такъв, ако светските хора първо се грижат за своите деца, за своите семейства, за това да имат хубава работа, за това да имат хубава кола, за това да имат някои други удобства, които предлага светския живот. Монашеския живот трябва да протече по друг начин, т.е. монаха дава 3 обета. Единият е за нестежение, т.е. че не трябва да притежава нищо. Другия обет, който дава монаха, е за целомъдрие, т.е. че трябва да пази детство, т.е. да не влиза в брак и съответно да няма деца. И разбира се, да живее целомъдрено не само по тяло, но и по душа, като пази помислите си и по всякакъв друг начин да опазва душата си от съблазните на света. И третия обет, който се дава, е за послушание. Монахът трябва да бъде преди всичко послушен на Бога, след това на своя старец, който го е постригал в монашество, след това на братята от манастира, в който е постъпил, и след това, разбира се, да е в послушание и към всички хора, да бъде вежлив, да бъде учтив, да не наранява хората. Оттам идва една друга думичка за монах, която е калогерос, или калугер на български, което ще рече добър старец в превод от гръцки. И целта всъщност на монашеския живот, на тази кротост, на тази доброта, на тази внимателност е, за да може, когато се моли, да отправя молитви към Бога, неговата съвест, неговата молитва да бъде чиста, да няма помисли за това, че е нагрубил някого, да няма помисли за това, че е обидел някого, да няма помисли за това, че в самия свой живот е престъпил някои от Божиите заповеди и по този начин да може да отправя чисти молитви към Бога. Отец Пимен, моля да ни разкажете кой е свети Пимен и на кого носите. Свети Пимен е един велик светия, за съжаление не много познат в България, а би трябвало да е доста познат в България. Той е живял през 16 и началото на 17 век. Положил е основите на българското възраждане, но за голямо съжаление не е оценен от българската история. Бих казал, че от българската църква по подобаващ начин. Свети Пимен е един
човек, който се е родил в град София, ходил е в ротондата Свети Георги на служба. Родителите му са били много благочестиви, дълго време са нямали деца, след дълги молитви са се сподобили с дете. Родило се е в деня на светите апостоли Петър и Павел, баща му се е казвал Петър, него кръстили Павел. Първо е починал баща му, след това майка му и когато е станал 20 годишен, се е чудил как да угоди на Бога по най-добрия начин и заедно с рисуването, което е възприел от своя учител от Тома, който е преподавал рисуване в ротондата Свети Георги в центъра на София, е взел това важно решение да отиде на Светата гора Атонска, след като е обиколил манастирите, е останал в Зографския манастир и, както пише в житието му, при своите единокръвни братя. Там също се е подвизавал, извършил е много чудеса, някои от братите са завиждали, други са се възхищавали на живота му и когато е станал на 55 години, е получил откровение от Свети Георги, че трябва да отиде на едно място, където да пасе едни овце, т.е. словесни овце, т.е. хора. И поради тази причина, след като се е посъветвал с духовен старец Прозорлив, му е било открито, че трябва да се върне в България и по този начин той се връща в България, тъй като е роден през 1639 година. Ако ги сметнем тогава, кога се връща в България, ще видим, че това е към 1694 и 5 година. Идва в България вече духовно обогатен, окрилен с молитвата на своите старци, с молитвите на атонските свети. По това време е бил един разцветец царял в Османската империя и поради тази причина е било разрешено да се строят църкви и манастири. Свети Пимен Зографски се заема с тази нелека задача и за 25 години, тъй като умира 1620 година в Черепишкия манастир, за 25 години, в които е в България, подстроява, се казва в житието му, над 300 църкви, обновява 15 манастира. Когато говорим за такова строителство, трябва да имаме на предвид, че той не ги е строял сам. Да почне да копае с кирка и лопата, след това с мистерия да гради камъни, да издига довари, а е сформирал около себе си хора, които е обучил не само как да строят и да градят, и разбира се, голяма част са били обучени, но които е научил как да рисуват икони, съответно как да правят и стенописи, за да може да стенописват църквите. И благодарение на това негово дело в България, според нашето скромно мнение, възраждането започва именно в този момент, т.е. много по-рано от 1762 година, когато е написана история славено-българска и много хора се разпалват обръщат се в християнската вяра, тъй като по това време е било малко трудно да бъдеш християни. Голяма част от хората са приемали мюсюлманската вяра, тъй като имало облаги. Голяма част от българите, които не са знаели точно на къде да се ориентират, в какво да вярват, които са били примамени от някакви интереси, са приели православната вяра покрай Свети Пимен и благодарение на това духовно възраждане, дълбоко духовно възраждане, както пише Георги Тодоров, един негов изследовател, който е написал и книга за Свети Пимен Зографски, това дълбоко възраждане всъщност помага след това да има много монаси в България, много вярващи, хората да се обърнат към вярата. И по този начин, освен Зографския манастир, който е бил български на Света гора, български става и манастира Хилендар за 200 години. Така че делото на Свети Пимен е наистина просветителско, равноапостолско, възрожденско. И това е един светия, който е построил за 25 години, може би повече църкви и манастири обновил, отколкото ние в съвремието за 25 години сме построили и сме обновили. И то го е направил по един чуден начин, смисъл такъв, че това, което е направил като архитектура и като стенописи е било твърде качествено и днес хората се учат от това, което е направил Свети Пимен и се възхищават на делото му, на тази архитектура и на тези стенописи. Затова не е случайно в България той е обявен за покровител на архитектите.
през 1940 година, когато създава художествената академия, като нейн патрон е Свети Пимен. Така че имало е моменти, в които Свети Пимен е бил оценяван по достоинство, но имало и моменти на забвение и дай Боже пак да дойдат такива години, в които по достоинство да оценим делото на Свети Пимен, така че много ви благодаря за тези въпроси, свързани с този велик светец български. И може да се каже така, че той е един от просиялите, които могат да се поставят наравно с Свети Климент Охридски, защото ако Свети Климент Охридски твори в едно време, когато всичко в България е в разцвет, създава се азбуката, самият цар Борис, после Симеон подкрепят това дело, то Свети Пимен твори в едно много по-трудно време и не по-малко важно от времето, в което се създават българската азбука, книжнина и в което България процъфтява. А защо Свети Пимен е светец? Свети Пимен е светец, тъй като извършил е много чудеса. Разбира се, всеки светец преди всичко трябва да бъде православен християнин. Живота му е бил изпълнен с чудеса, още от самото му зачеване и раждане. След това, когато отива в Зографския манастир, също извършва не едно и две чудеса, едното от което е, че братята му завиждали за това, че е много постоянен в църква, че първи отива, последен се прибира и взели дрехите му и ги хвърлили в огъня, монашеските дрехи, за да не може да отиде на църква. Но той видял какво са направили, отишъл при пеща, помолил се, огънят изгаснал и си взел дрехите невредими и братята разбрали, че този човек не е случайен човек, а че е светец. Също така, когато идва в България, едно от големите чудеса, които прави е, че изцелява слепороден, подобно на нашия Господ Исус Христос. И тези две чудеса ни дават така основание, заедно с многото други, които е извършил, заедно с делото, което е извършил, тъй като не всеки човек може да обнови 300 църкви и 15 манастира. Пак ви казвам, че се вижда, че в последните години дори не можем да се похвалим. Последните 25 години от така наречената демокрация не можем да се похвалим с нещо подобно и с такова качество на построяването на църкви и на манастири. Така че с пълно основание може да се каже, че той е светец. И другото, което е, че когато умира през 1620 година, Свети Георги му се явява на сън и му казва, че ще вземе неговото тяло в земята на своя празник. Освен празника 6 май, който всички празнуваме в България на Свети Георги, има още един празник на Свети Георги, който е на 3 ноември. На този празник се чества пренасенето на мощите на Свети Георги, освещаването на храма в Лида. И всъщност на този празник на Свети Георги, Свети Пимен се представя в Господа и Свети Георги е бил покровител през целия му живот, защото, както споменахме и по-рано от житието, той го изпраща в България. И след това, когато Черепишкия манастир идват турците и запалват Черепишкия манастир, имало едни братя, други от Суходолския манастир, които след опожаряването на манастира отиват, тъй като са знаели къде е гроба на светеца. Той е бил погребан в Черепишкия манастир, Врачанска епархия. Когато идват тези братя и отварят гроба, се разнася благоухание и мощите са му били нетленни. След това те ги вземат в своя Суходолски манастир, който в днешно време се намира в Сърбия, и ги погребват там и след това вече следите им се губят. Дай Боже един ден да бъдат намерени, но дори след смъртта си той се прославя като чудотворец, Господ го прославя като чудотворец и показва чрез тези нетленни мощи, че той не е случайен човек, не е като обикновените хора, а е светец. Какво означава думата равноапостолен? Думата равноапостолен означава, че човека, който служи на Христос, по благодат, по дела, се уподобява на светите апостоли. Всички знаем кои са 12-те Христови апостоли. Всички знаем кои са 70-те Христови апостоли, които са помагали на тези първите 12, с които се полагат основите на християнството. И хората, които са просияли със своя живот да извършат такава дейност, т.е. да обърнат преди всичко много хора към Христос
и разбира се, не само да ги обърнат, но да се погрижат и за тяхното духовно израстване, се наричат равноапостоли. Едни от най-известните равноапостоли са светите братя Кирил и Методий, други, които са от по-старо време, са свети Константин и Елена, които благодарение на тях християнството става призната религия. По тяхно време се полагат основите на Вселенските събори, т.е. вече християнството става една официална религия, която господства на другите религии в Римската империя. И благодарение всъщност на тези трудове, на тези царе, на тези равноапостоли, делото на светите 12 и на светите 70 апостоли се продължава. Благодарение, разбира се, на това дело, църквата, както е казал нашия Господ Исус Христос, ще остане до края на света и портите адови няма да я наделят, така че благодарение на такива хора, които са равноапостоли, християнската вяра пребъдва и се обновява и се прибавят нови членове към църквата. Много хора се обръщат към православната вяра благодарение на тези равноапостоли. Защо Свети Пимен е възрожденец? Свети Пимен е възрожденец, защото по принцип, когато говорим за възраждане, трябва да знаем, че възраждането като думичка означава едно ново раждане, т.е. да се върнем към корените си и разбира се, за нас християните, може би за това в основата на думичката възраждане е раждането, тъй като ние трябва да се върнем към раждането на Исус Христос. И това, разбира се, е мое скромно мнение, нямам намерение да го натрапвам на никого, но тъй като човешката история започва от раждането на Христос, затова се разделя на история преди Христа и на история след Христа, т.е. преди и след Неговото раждане, затова възраждането за нас християните означава отново да се възвърнем към Христос. И затова може да се каже така, че всеки един възрожденец, когато е християнин, неговата главна цел е именно да говори за Христа, именно да се връща към Христа, към корените, и поради тази причина Свети Пимен е възрожденец, тъй като, както споменахме в житието му, християнската вяра е била забравена и пренебрегвана по времето, в което е живял. Благодарение на неговите трудове, благодарение на неговия живот, тъй като, както казва и свети Серафим Саровски, придоби мирен дух и хиляди около тебе ще се спасят. Именно този дух благодатен, който е бил продукт, така да се каже, на Светия Дух, този дух е притежавал Свети Пимен и благодарение преди всичко на неговия живот и благодарение и на неговото дело се получава това така наречено, пак казвам според Георги Тодоров, неговия изследовател, дълбоко възраждане на България, благодарение на което след това дълги години хората, които живеят след Свети Пимен, берат плодовете на това благодатно възраждане, което той е посеял по нашите земи. Моля ви да пожелаете нещо на българските деца. Ами тъй като идва един празник Хелоуин, който по принцип не е български, а Светата православна църква е определила на 1 ноември да се чества паметта на българските просветители и на българските възрожденци, искам да пожелая на всички деца да празнуват именно този празник, който Светата църква е благословила. И разбира се, тези просветители и тези възрожденци са преди всичко българските светии. Така че вместо да ставаме чуждопоклонници и да честваме празници нам непознати, по-добре да честваме тези празници, които са благословени от църквата, да се получаваме от живота на светиите, защото те са истинските просветители, те са истинските възрожденци и благодарение на техния живот, благодарение на техното дело, съвременният свят, благодарение на тези светци, през вековете е преживел по един чуден начин и е познал Бога и благодарение на това е преосмислил самото свое собствено съществуване. Самото нашето съществуване като човеци е преосмислено благодарение на тези светци. Благодаря ви, отец Пимен, за участието в нашето предаване и до нови срещи
в ефира на Радио Зорана. Здравейте, приятели! Днес водещи на рубриката "Всяко е дихание да хвалят Господа", в която ви разказваме за природата като творение Божие. Сме аз, Дамян Сардаров, и Рая Първанова. Невероятен творец е Бог. От житието на свети Пимен Зографски научихме, че той приготвя черният пигмент за стенописите си от рогата на елените. Ето защо искам да ви разкажа за елена. Има много разновидности на елени. Въпреки че сме свикнали да си представяме красиво едро животно с разклонени рога, има елени, които са петнисти, има които са по-дребни, а има дори такива, които са много малки. У нас в България се среща благородния елен. Той е един от най-големите и впечатляващи видове елени в света. Женската се нарича кошута. Еленът има тънки крака и големи кръгли очи, благодарение на които имат отлично зрение. Обонянието и слухът им също са много изострени. Тези творения Божии имат царствен ръст, 1,5 метра величие и 300 кг благородство. Са увенчани с впечатляваща корона от рога, чието тегло може да достигне до 14 кг. Независимо от терена, на който живеят, елените имат кралски апетити. Всеки ден те изяждат до 12 кг салата от листа, мъхове, лиши и ядки. Представете си на какво е способно цяло стадо от 30 и повече живота. Елените живеят на седа, не само в горите, но и по планинските склонове, в гъстолаците от храсти и в поляните с висока трева. В горещо време обичат да плуват, за да избягват от жегата и мушиците. Зимно време елените срещат затруднения в намирането на храна и често гладуват
и разчитат на запасите, натрупани през лятото и есента. Затова е добре ние хората да се грижим за тях, като правим хранилки, за да могат елените да преживеят до пролета. През деня стадото си почива на някое скръшно място и не излиза до свечеряване. Знаете ли, приятели, въпреки големите си рога, когато елените са заплашени, се защитават, удрайки силно с предните си копита. Предните им копита имат много твърди и добре заострени ръбове и не са редки случаите на тежко пострадал хищник. След като е опитал да нападне кошута с малкото им. Малките се раждат през май и юни. Първите дни малкото еленче се намира в някое скривалище и майка му отива при него, само за да го накърми. До 1 година малкото не се отделя от майка си. Рогата на мъжките елени започват да растат март-април, докато достигнат пълно развитие през юли-август. Те са покрити с финна мъхеста кожица. През февруари рогата падат и през пролета се сменят с нови. На едногодишните екземпляри рогата са много малки и недоразвити. Имат 1, максимум 2 разклонения. На втората година разклоненията могат да бъдат вече до 6. С възрастта рогата стават все по-големи, по-разклонени и по-красиви. Максималният брой разклонения на рогата се достига около 10-та година, като може да бъдат 24 или повече на брой. Когато животното започне да остарява, рогата започват да намаляват размера си. Приятели, аз, Рая Първанова, ще ви разкажа за символиката на Елена в християнството. Символиката в християнството е много богата и разнообразна. Може би много от вас са виждали изображения на Елен или кошут, като пият вода от извор или фонтан. През средновековието в българските църкви това изображение се е изработвало като каменна пластична украса по рамките на църковните порти. Това не е никак случайно, защото е символ на оглашените, получаващи истината от Евангелието. Оглашени се наричат хората, които се подготвят да приемат християнската вяра, т.е. да бъдат кръстени. Елените обикновено са изобразявани близо до извори. Това е символ на душата, която копне за Бога. Само певецът Свети цар Давид казал: както кошута жадува за водни потоци, тъй и душата ми, Боже, копне за Тебе. В някои изображения еленът е символ на Христос, който прегазва и унищожава дявола. Тогава това е символ на пречистващия ефект от кръщението. Така както еленът сменя и подновява своите рога, след като е пил от извора, този, който пие от духовния извор, ще се възобнови и пречисти от своите грехове. Благородното животно е гравирано върху представителните сгради в Плиск. Крумовия дворец и тронната палата най-многобройни са самостоятелни изображения на Елен от църковните постройки в града. При тях Еленът е символ, свързан с Христос, Сина Божий, който побеждава дявола. В изкуството на християните от първите векове, чрез фонтани и съдове с вода, се обозначават източника на духовен живот, а стоящите или пиещи от тях елени са новокръстените, приобщени към тайнствата на християнската религия. Част от украсата на един керамичен съд, открит в село
Вокил, Силистренско е елен с големи разклонени рога. В тази композиция с други животни еленът е като водач на стадо. Той води стадото така, както Христос води своето стадо, християните, към извора на чистото Божие Слово. Това символизира чувството за принадлежност към християнската общност, където всеки се осланя на духовна подкрепа и взаимнопомощ. Това е, което искахме да ви разкажем за Елена и за символиката му в християнството. Скъпи приятели, рубриката "Всяко е дихание да хвали Господа" представиха за вас Дамян Сердаров и Рая Първанова. До чуване и до нови срещи в ефира на Радио Зорана. Православечета, православечета, ние сме деца благословени. Православечета, православечета, да хвали Бога сме родени.